Благодарим ви от сърце за борбата не само в финалния матч, а през целия сезон, за отдадената работа. За Русе. За Русе. Това е ще аз ще ви помоля да седнем, да се разположим. Има журналисти, това са колегите ви, председателя на обществото и колегите от комисията по спорт, защото в крайна сметка купата, нали ви казахте да срещнем с Пенка, обаче помолих да присъстват и моите колеги. Тя е за Русе, а пък Русе се представлява от общинските съветници, затова ги помоля да бъдат. Ще ви помоля наистина да седнете и да можем да поговорим. Къде ще се разпочвам? Благодаря ти. Благодаря ви. Каквото и да кажа, ще е малко. Гордостта е голяма, радостта беше голяма и в деня на мача, когато ви гледахме. И днес също, когато сме се събрали да ви посрещнем, с най-голяма топлина ви казвам едно огромно благодаря. С посланието, че купата носи гордост не само за клуба ни, за треньора, който отдалено през сезона и годините назад работи, за семействата ви сигурен съм, че е огромна гордост, но както каза и капитана за Русе, в крайна сметка това е част от нашата сила и купата се прибрава в нашия град. Нали, най-важното, че вие донесохте в града и днеска с колегите от Общинския съвет с огромна гордост ви посрещаме и с вълнение ще се радвам наистина да разкажете вашите впечатления и за сезона, и за мача. Това, което мога да кажа е, че общината, нали, четох и коментари и с някои хора говорих, наистина прави в годините последователни усилия, не само в мое лице, в лицето на и на общинските съветници, в комисията и на служителите в предприятието, но тези усилия трябва да се повишават, материалната база да се подобрява. Недопустимо е примерно да се тренира на студено, което примерно последния път говорихме. Така че нашите усилия ще гледам да бъдат на нивото и резултати на вашите. Така че, колеги, това са думите, с които ги посрещаме. Ще се радвам наистина треньора, капитана, другите момчета, ако бихте направили така, да ни кажете няколко думи. Също господин Андреев, с него така през годината говорим за волейбола. Колегите общински съветници, ако искате да вземете отношение, журналистите, ако имате въпроси и наистина да усетим вашето настроение. Заповядайте. Кой ще започне? Треньора, капитана? Айде, заповядай. Да. Андрей, ще ви помисли да търпи? Да, да, да. Айде. Мани, никой на парите тук е вода. Спокойно. Аз съм спокойно. Аз какво да кажа? Първо да благодаря на момчетата, че намерихме сили да се върнем в матча, защото ние почнахме много слабо в началото. Първия гейм почти нямаше на терена. Но след това средата на втория гейм и оттам нататък бяхме по-добри отбор на терена и закономерно победихме. Нямам какво да кажа друго. Ако има някой нещо да пита... Сезона до сега как го оценявате? Сезона за сега върви по перфектен начин. Ние от 13 мача нямаме загуба до тук. Така че тя купата мина, сега се насочваме нашето внимание към първенството. Там гоним първото място. Което значи във волейбол 13 победи, защото равен няма. Да, няма 13 победи, да. Само загуба, да може 13 победи.
да чуем капитана, да кажа емоциите и неговите на момчетата. Еми аз като човек, който е русенец до мозъка на костите, за мен тази купа е нещо по-специално, тъй като е първа. Да, печелили сме първенството на Висшата лига два пъти, надяваме се тази година да е третия път и отново да се завърнем след най-добрите, където ни е мястото. Искам да благодаря на щаба, на треньора, на президентите, на ръководството като цяло, на момчета, разбира се, защото без нито един от тях не може да постигнем такъв успех. И ние затова сме отбор, за да се подкрепяме. И както тренера Краси Миронов каза, започнахме изключително трудно този матч. Успяхме да превъзмогнем много трудности по време на срещата, за да постигнем този обрат и да спечелим тази така желана купа от всички нас. Емоцията е неописуема. Нали? Няма как да ви я предам в момента, защото на момента е нещо незабравимо за нас. Да, и може да видите и снимки, има, които се виждат емоциите, които са запечатани като спомен. А мен това ми идва като на първо една снимка, която се разпространи тук в медиите, точно на капитана и с страхотна емоция и спортен хъс се вижда какво се случва. И тази снимка съвсем красноречиво показва това, което се е случило, където се случва на терена. Така че може само да не радва. А спорта е нещо, което обединява много хора, което радва много хора. А когато има победи и са победи, радостта е още по-голяма. И се радваме за напред да бъде все така. Както в момента си в такава върхова форма, това да продължи и да стоите винаги на върха. Най-сърдечно го пожелаваме. Господин Андреев, секунда само. Здравейте на всички от мен. Радвам се, че тази купа е тук в Русе. Тя е за всички русенци, за хората от общината, които наистина през годините помагат и правят така, че този проект волейбол в Русе да бъде успешен. Аз смятам, че това е само така една висока точка, която има в развитието на волейбола в нашия град, защото ежедневието е трудно, изпълнено с много работа, с много всеотдайност, с лишение от някои изкушения на живота от страна на тези млади момчета. Но наистина аз като човек, който вече може би повече от 20 години съм близо до отбора, един от неговите така най-големи привърженици и хората, които вярват, че моделът, по който сме започнали, е правилния и успешния, се радвам, че това може би на 21-и беше един от топ-5, може би, приятни моменти, които сме изживявали. Аз съжалявам, че времето не беше много добро и се ограничиха хората, които пътуваха от Русе към София, но това беше един добър повод. Много русенци, студенти, работещи, които бяха там, те бяха в залата, имаше едно сериозно русенско присъствие, което мога да кажа, че неколкократно по-малко от представителите на Етрополе, по обясними причини, те са наблизо и бяха изпълнени почти половината зала. Аз смятам, че като шум и обстановка и подкрепа, горе-долу бяхме на едно ниво. Това, което мога да кажа, че модела, който ние прилагаме тук вече доста дълги години, е правилния, защото успехите на представителния отбор стимулира подрастващите, стимулира децата да се занимават с спорт. Дали волейбол, дали други спортове, няма значение, но това е все пак някаква провокация към по-малките, които да тръгнат по пътя на своите батковци. Не е за подценяване да кажем, че в този отбор, представителният отбор на Дунав, от картокирани 16 състезатели, 14 са русенци. Имаме двама само, които са
наши гости, вече Йоан е втора година, някои са първа година, но това е всъщност е красноречиво, че това е за нас правилния подход. Това, че младите момчета, когато виждат, че ако работят, ако се трудят, ако постигат добри резултати и напредват в това, което правят, те ще намерят в края на кащата място да представят с гордост нашия град. И това смятам, че е изключително важно, тъй като нали, не може в такъв момент да не се каже, че това не е резултат от труда на няколко човека и сериозната група състезатели. Това е един така общ резултат от усилията, които се полагат, както от страна на общината, която вече мога да кажа, че устойчиво в последните години подкрепя финансово според възможностите, които има, разбира се, от програма спорт и от спонсорските договори, които бяха нали, подписвани. Смятам, че все още има голям резерв от това. Ние да покажем пред русинската общественост и русинския бизнес, че има възможности за изява и смятам, че този феномен спорта ние не го използваме в достатъчна сила, за да обединяваме хората и общността тук в нашия град. Това благодаря, че беше организирано това, тази среща, нали, и беше уважено желанието на момчетата да представят купата пред общинското ръководство, защото това според мен е важно и по този начин може би повече хора ще чуят, че има такъв шанс. И за разлика от някои други спорти, аз смятам, че волейбола е такъв спорт, който с не огромни средства се постигат добри резултати, ефектът е голям и върху младите хора това би оказало сериозно въздействие. Работим, ние сме в постоянни разговори с бизнеса, опитваме се да представим това какво правим, как го правим, че всичко е прозрачно, че всичко е на 100%, да се води 100% от честност. Всеки, когато поиска, може да погледне за какво се изразходват средствата, които той е дарил. Може би сме пропуснали възможността да представим пред по-широката общественост, така че може би и хора като физически лица, като русенци, да се почувстват заинтересовани да дадат своя данни, да подкрепят тези инициативи в нашия град. Аз съм оптимист и вярвам, че това, което предстои, ще бъде наистина положително до края на сезона. За съжаление, самия формат на първенството, ние играем, както знаете, в Висша лига, това е втория ешелон на българския волейбол, има 16 отбора, не всички са равностойни и не се получават винаги хубави волейболни спектакли тук в нашата зала, но бъдете готови. Просто искам да кажа, че предстои финалната част на първенството, което е така наречените плейофи, където играят последните 8 отбора. Там ще има домакински матч, матч като гостуване. Ако ние удържим, и аз пожелавам това, да са здрави момчета, да няма контузии, да удържат челните позиции, защото това дава предимство при избора на гостуване и това и жребия също срещу какъв противник ще играят и как те могат да организират своите матчове. Така че пролетта, аз смятам, че през пролетта ще бъде доста интересно, ще има такива спектакли, които надявам се повече русници да посетят. И аз се радвам, че залата почти винаги е така изпълнена с ентусиасти, независимо от климатичните условия. И смятам, че Русия заслужава и Русия трябва да има такива събития, трябва да има такива поводи за гордост, както е и днешната наша среща във връзка с печелването на Купата на България Висша лига от волейболния клуб Дунав. Благодаря ви. Колегите общински съветници, само ще добавя нещо и за вас, за играчите да знаете, за треньора. Вие най-вероятно го знаете, но и за колегите от общинския съвет. Аз днеска пропуснах, това е мой пропуск, да поканим и един човек, директор на спортното училище, който прави много в момента да се възстановят паралелките по колективни спортове и се възстановява в училището. Затова вашата победа в момента има значение наистина това, което каза и Валери. Не просто интереса да се
повиши и нали, да влизат в клубове тренатър, реално да се възстанови и образованието в тази насока. Той беше в началото на седмицата при мене, правят разработки, говорят с държавата за нова зала да се строи такава за колективни спортове, за волейбол, за баскетбол, сте в течение това и това мене няма как да не ме радва, защото виждам в очите, в сърцето и неговите, че реално се бори за това да се случи. Говорил съм си, тук има и колеги, с които съм бил преди това в Общинския съвет. Нашата така мечта е да се изпълни нашата прекрасна зала, арената в Русе, с ваши победи, с ваши моменти и русенци да бъдат вътре. Нали, това е най-голямата ми мечта. Независимо дали в тези моменти ще съм там като кмет или просто като гражданин, като публика, искам да изпълним тази зала и вие днеска с тази победа в купата, която сте постигнали, водите, правите този момент все по-близко. С това ви благодаря. От вас, момчета, ако искате, заповядай. Това е за определение за най-полезен играч в турнира, чисто че Здравейте на... Да. Здравейте на всички, Атанас Митев се казвам аз. Като цяло не съм от Русе, преди 14-15 години дойдох в този град. Жена ми е русенка, запленен от чара на русенки. И... Да. Да. Те и те могат да станат русенци, пожелаваме го. Моите впечатления за Русе е един изключително хубав и красив град, гостоприемен. От гледна точка на спорта много добре уреден. Аз съм играл в големи клубове в България, почти всички градове. Условията в Русе са наистина добри. Градски стадион, който е подреден, има достъп, хубави топли зали, което е рядко за България, за жалост. Но Русе е с добри условия. С малко усилия, ние сме доени, той е малко по-опитен, както и аз, като най-достолетни така на възраст. Помагаме на младите, спорта учи на морал и култура и се опитваме да предадем това на младите. Но лично за мен трябва малко повече усилия, чисто маркетингово, може би от към общината, защото наистина има условия и този продукт като волейбол може да се подобри. Може да се подобри както и за другите спортове. Волейбол е колективен спорт и сплотява наистина много хора. Както и футбола и всички спортове в Русе имат добри успехи. И наистина си пожелавам малко по-голяма подкрепа. Ние даваме всичко от нас. Нали? Града да се чувства добре, аз съм добре приет и правя всичко възможно Русия да се горде с нас като спортисти и Русия да се представи на по-широката сцена. При няколко години правихме световно първенство тук, Русия е спортен град, изпълнихме залата, нали, се видя и е хубаво да има и такива мероприятия. Голяма зала, модерна, трябва да се използва според мен. Това от мен. Пожелавам здраве на всички. Тук преди друг да вземе думата, само ще добавя, че сме в непрекъсната връзка с вашия председател на федерацията и да припомня за жените, които също играха тук. Дали правим всичко възможно федерацията да избира Русе за големи мероприятия. Домакинствата, че сме финансирали това да се случва. И в предните ръководства на общината и сега, Да, защото отзвука от такива събития, нали, за децата е много голям. Тогава аз бях главен организатор на двете събития. Съм участвал и с вашата управа и с предната. Много добре се включва и маркетинга, и пиар отдела. Нали, много деца безплатно вкарахме на събитието, защото нали, реално това е за младите. Идеята е да запалим хората по спорт, защото той учи на морал и култура, а това остава в обществото като цяло. Микрофон ще са. Добър ден и от мен. Аз съм Данко Тонев, помощник тренер на отбора на волейболен клуб Дунав. Човека, който изгражда стратегията за всеки матч. Човека, който се опитва 13 съдби на различни състезатели да ги накарат да мислят в едно. Може би е много трудно. Аз лично съм се убеждавал много пъти, а тези, които са гледали и финала,
Просто искам да ви споделя нещо, което едва ли някой от вас го знае, защото е от кухнята на отбора. В първия гейм, когато бяхме тотално натиграни, отбора беше в една летаргия, в която, ако той не беше излязъл, този матч завършваше за 45 минути. Този матч, който в момента се явяваше матч на сезона, имаше възможност да го загубим по много нещастен начин. Нашият отбор едва ли би се позволил такъв лукс в кавички. Когато почна втория гейм, при резултат 19-14, се получи така наречената инверсия в нашия отбор. Инверсия, която духа на отбора се върна. Някой ще каже и при 19-14 за противниковия отбор каква е инверсия. Състезателите могат да потвърдят, гейма свърши 2-0 за Етрополе и аз им казах: момчета, мача започна. Ние си включихме в мача. Те едва ли осъзнаваха за какво става на въпрос. От този момент нататък зала Левски стана зала Дунав. Нито за един момент противника нямаше шанс да спечели този матч. Усетиха го противниковите състезатели, усети го противниковият треньор, усети го публиката. Победата я усетихме ние. Тази победа се изгражда изключително трудно. Изгради се за това, че нашите волейболисти станаха мъже. Мъж не се ражда. Мъж се става. Достоинство не се подарява. То са печели. Тези състезатели направиха това, което искаше Русе. Да спечели нещо, което досега не беше правилно. Аз искам да ви кажа нещо от мое име. Нашето лого, което пише навсякъде под волейболен клуб, заедно можем повече. Господин кмете, искам леко да го перефразирам. С ваша помощ, заедно можем всичко. Благодаря ви от мен и от името на волейболистите. Си издигнал съм много. Лако ти нещо ще кажеш? Не. Що бе? Служи ги пред водко. Не, не, не. Трябва да поздравления за успеха, честита купа на волейболния клуб на община Русе, на Русе. Първото нещо, което искам да кажа, е, че волейбола е спорт с много голямо обществено и медийно влияние. Като се започне от ученическия спорт, където децата много харесват волейбола, много деца спортуват волейбол, раждат се таланти. Тези таланти трябва да имат място за изява в клубовете, които община Русе подпомага, развива. Успехите в волейбола са свързани не толкова с медалите, а с публиката. Една пълна зала е невероятен успех. Тази пълна зала провокира младите хора да спортуват. Провокира семействата. Възпитава. Напълно съм съгласен с това, което господин Милков каза. Арена Русе е прекрасна зала. Тя дава възможности за развитие и на волейбола, и на други колективни спортове. Тя е важна предпоставка да надградим постигнатото. Мястото на Русе е в първия ешелон на националния волейбол, т.е. Суперлигата. Този успех ни задължава да работим в тази посока и да утвърдим Русе в Суперлигата на националното първенство по волейбол за мъже. Струва ми се, че е крайно време и националният отбор по волейбол мъже да ни гостува. В
това би се превърнало в един истински празник за Русе и за нашия клуб. Тъй като, знаете, националният отбор, мъжкият отбор по волейбол се радва на много голяма популярност. Нашата зала е прекрасна, да, всички условия той да домакинства в нашата зала. Трябва да се направят необходимите стъпки и заедно с волейболния клуб, федерацията, господин кмета, общината, нали, да положим усилия в тази посока. Завършвам с това, че гледаме напред. Помощта трябва да бъде в много и различни посоки. Тя не е само в една посока, не е само финанси, иска са много друга, логистична, кадри, база, нали, много неща са свързани, школи и така нататък. Вярвам и съм убеден в доброто бъдеще на русинския волейбол. Благодаря. Използвам, че тук са микрофоните. Определено това е нещо, което е трупано с годините, тази победа, и това не може да бъде без упоритостта на господин Андреев. Специално поздравление за него, защото повече от 20 години упорито в тази ниша се е дълбало и сега, когато имаме това постижение, трябва да надграждаме, и затова определено нашата комисия, постоянната за младежта и спорта, ще го забележи и в времето, в което предстоят месеците, когато се определя и бюджета, и средствата. Винаги ще отделяме повече средства за доказалите се спортни клубове, спортни хора, като индивидуални спортисти. Така че не забравяме, не е само футбола, но и всички колективни спортове са тези, които уважават русенци, и ние трябва да им обръщаме внимание. Аз искам да споделя, че за мен е изключително приятно да бъдем във вашата компания днес. Се надявам тази среща да не е последна, да те първа да имаме много поводи за радост, да се виждаме заедно с вас и да споделяте успехите, които имате. Аз съм убеден, че този ваш успех ще бъде вдъхновение за много млади русенчета да тръгнат по вашите стъпки. Спомних си 1994 година, когато нашите футболни национали имаха така огромния успех на първенството в Съединените щати и почти всяко дете искаше да бъде футболист. Сега се надявам, че след успеха на нашите русенски момчета, които са изключително и по-достъпни, децата могат да дойдат, да ви бутнат, да се докоснат до вашето майсторство. Надявам се много от тях да дойдат в залата и да започнат да тренират волейбол. Един спорт, който е носил много радост на българите и те първо ще носи много радости на русенци. Пожелавам ви да бъдете здрави. Другото съм убеден, че ще го постигнете с много труд. Алекс Николов.
Александър Станев. Ай,